Здравейте! В предишното видео, в което ви показах цените на хранителните продукти тук в Германия, снимах в магазин Нето, но тъй като много от вас коментираха и искахте да ви покажа и от други магазини, сега се намираме пред Lidl и ще видим какви са цените тук. Реших да ви покажа цените в Lidl, тъй като тази хранителна верига магазини я има и в България. Започвам с плодовете и зеленчуците, тъй като са още в началото. Надявам се, че ме чувате добре, тъй като трябва да съм с маска. Тук има моркови. 2 кг. Цената им е 85 цента. В момента са намалени, иначе са 1,25. Ябълките 2 кг. В момента са намалени на 2,79 от 3,49. Продължавам с лука. Килограма е 55 цента. По принцип ги продават ето така на връзки. И тази е 1,9. 2 кг. Тук има и чесън на 1,79. Килограма му е 4,48. Картофите са на 52 цента за килограм и пак ги продават така на връзки. Тази връзка е 2 кг и половина за 1,29. Има и картофи, които са на 1,99. Килограма им е 1,33. Но килограм и половина, ето тази връзка, тази трубичка е килограм и половина за 1,99. Тези са биокартофи, затова са по-скъпи. Тук виждам, че има и други моркови. Те са на 1,29 и биоморкови на 89 цента килограма. Има и царевица. Тя е на 99 цента, намалена от 1,29. Сладка царевица. Тук има и патладжан, тиквички. Патладжана е на 2,29 за килограм, а тиквичките са 1,49. Пресен лук. Пресният лук е на 33 цента за връзка. Репички. Репичките са на 39 цента. Виждам, че тук има продукти, които са с изтичащ срок, т.е. са намалени. Бананите са доста озрели и са с 50% намалени. Горе-долу 50 цента за килограм. Лимоните са на 99 цента. Килограма им е 1,98. Отново ги продават така на мрежичка. Има био чушки. Тук са опаковани по две и са 1,79. 100 грама 99 цента. Тук по-надолу има и други разфасовки. Ето тези, които са 1,29. Килограма им е 2,58. Малко трудно се ориентирам, тъй като по принцип не пазаруваме от Lidl. Зелените чушки са на 1,49, 3,37 им е килограма, 3,73 им е килограма. Тук има и по-светли, някакви жълти са. Ето вижте ги. Да, жълта чушка 1,79, килограма им е 3,58. Отдолу има камби, които се продават на килограм. 1,89 им е килограма. Продължавам с доматите. Тези са 1,49 за килограм. Има и опаковане. Такива в тарелки. Те са 2,22 за килограм. В случая това е 500 грама. Има краставици на мрежа.
килограма им е 3,99. Тези са 750 грама. 2,99. Ето тук са другите краставици. Те по принцип са на бройка. 59 цента е бройката. Отгоре са бил краставиците. Те също са опаковани по една и са на бройка. 5 цента. Тук има и бил домати. Килограма им е 3,38. Те са по 500 грама. 1,69 е цената. Земелите, които пекат на място, са по 15 цента. Насам има и друг хляб. Има с семена. Тук има на 29 цента, 39. Ето този хляб е 1,49, 1 кг. Този с семената, килограма му е 1,99. Това е 750 грама, 1,49. Ето ги бананите. Има три вида банани. Тези са бил на 1,59. Тези на този рафт са 1,39. И тези са на 99 цента за килограм. Каймата, която продават по принцип по немските вериги магазини, изглежда по този начин. Тази е килограм и половина. От свинско и говеждо е. Трува 7,49. По принцип килограма е 4,99. Нарязано свинско месо има, пакетирано. 800 грама е. 5,49. Килограма му е 6,86. Ето вижте как изглежда. Свински гулаш се води. Свински пържоли без кост са тези. 500 грама. На 2,99. Килограма им е 5,98. А тези, които са с кост, 700 грама са. И са на 4,29. Килограма им е 6,13. Има и свински котлети на 4,29. 6,13 също им е килограма. Ето тук долу. Виждам, че има и бекон. То е 600 грама на 4,49. Килограма му е 7,48. Тук има и други разсосовки кайма. Биокаймата е 400 грама, 3,99. Килограма е 9,98. Ето може да видите цените. 400 грама. 2,49, 300 грама, 1,99. Пилешкото филе е на 8,73 кг, като има различни разфасовки по 400 грама. Ето тук има и по 600. Пилешки долни бурчета. На 2,49, 4,15 е килограма, 2,49 е опаковка от 600 грама. Ето тук има и цели бурчета, килограм е 100 на 3,49. Има и цяло пиле, цената му е 6,24, а килограма му е 3,92. Продължавам с млечните продукти. Моцарелата е на 59 цента. Опаковка от 200 грама. Ето тук има сирене на 1,19, 250 грама. Тук виждам, че има още едно сирене. Много прилича на това, което вземаме по принцип. 5,49 е тази опаковка от килограм и половина. Кисело мляко има био.
500 грама. Йогурт, не е кисело мляко. На 89 цента е. Ето тук има като масленост, проценти масленост е 1,8%. Тук има 3,8%. Виждам, че и двата вида са на 89 цента. Тук по-надолу има по 49 цента, 1,5% масленост. А другото, което е с по-висок процент, е 55 цента. Опаковките са за 500 грама. Прясно мляко. Било прясно мляко за литър е 1,9. 3,8%. По-малкият процент е 99 цента. Ето тук има и по-евчено. 3,5% е 80 цента, а другото, което е процент и половина, е на 72 цента. Отново за литър. Тук има и масло на 1,35. 250 грама е опаковката. Виждам, че има и биомасло. Момент, ето го. 250 грама е на 2,29. Ето това масло е много хубаво. То е на 2,49, 250 грама. Спагетите са на 49 цента, 500 грама. Тук има макарони, пене на 49 цента. Ето тези са друг вид фасили. Те също са на 49 цента. Има и други видове. 59 цента. Просто са на различни марки. Ето тези са на 1,19 за килограм. Те са на кутии. Фидето е 1,35. Аз, в принцип, използвам това тънко. То е на 79 цента за 500 грама. А това е 250 грама. Жасминовия ориз е на 1,99. Басмати също. Тук има и био басмати. То е на 1,49, но то е за 500 грама, а другите са за килограм. Кафето Лаваца е намалено от 14 евро, 13,99 на 8,29 за килограм. Опаковката, така или иначе, е 1 килограм. Има и други видове кафета. Ще ви покажа. Цените отгоре са за, съответно, за кафетата долу. Днес кафе Голд на 1,99 е намалено в момента. Тук има на капсули, виждам. 6,49. Сели краставички. Буркана е от 670 грама. Като цена са на 95 цента. Ето тук има и по-тънички, по-малки. Те са на 1,19. 670 грама отново е буркана. Ето тези чушки, те са изпечени и обелени.
И абсолютно във всеки магазин, в който съм ги търсила, са на 1,99. Няма разлика в цената. Ето тук има и бобов консерва. Той е на 1,19, 800 грама. Има и в буркани. Царевицата. 59 цента е. Ето тази опаковка от колко грама? 300 грама. Биоцаревицата е на 1,19. 300 грама отново. Домати в консерва. Ще тук са сложили някакви други неща. Доматите са на 45 цента. 400 грама. Ето тук има и биодомати. На 55 цента. Захарта е 79 цента за килограм. Виждам, че има само такова брашно. То е 1 кг, 39 цента. Не съм го пробвала. Ние по принцип ви споделих, че не пазаруваме от Lidl. Ако имате наблюдения това брашно дали е хубаво, може да ми пишете в коментарите. Яйцата 1,59, 10 яйца. Също така има на 1,99. Има био на 2,99. Ето тук виждам, че има 18 броя за 3,99. Това беше всичко от разходката в Lidl. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ще се радвам да ми споделите в коментарите дали има разлика в цените в основните хранителни продукти в Lidl България. Това беше от мен. Чао и до скоро!